С Геше Майкъл Роуч започваме съвсем скоро от 10 март. Очаквайте на почтите си във Viber групата, в която вече вероятно сте членове. Всеки ден, всяка сутрин, кратък отказ от дневника към курса за лидерството, пълния курс за лидерството, който предстои на български от 22 март. Очаквайте кратки и дълги видеа с Геше Майкъл Роуч и още утре, 10 март от 5 часа, ще има лайв с една от неговите ученички от Казахстан, който може да гледате или от 5 реално време или по-късно на запис. Започваме и сега, за да видим какво ще ни каже самия Геше Майкъл Роуч. Hi, this is Geshe Michael Roach, and I wanted to just give you a pep talk about this course, DCI Global. Здравейте, от мен Геше Майкъл Роуч. Искам да ви кажа няколко думи за този курс Изкуството да си лидер от 22 март, който е за лидерството. Искам да ви дам това усещане, това чувство, което аз самия имам в собственото си сърце по отношение на това ниво. И това, което искам буквално да усетите, да вкусите, да си представите, е следното. Как би изглеждало това, как бихте се чувствали, ако вие сте успешен лидер. И нямам предвид да бъдете един от тези намусени, начумерени, под напрежение лидери, корпоративни или политически лидери. Знаете, те са успешни, обаче лицата им изглеждат уморени, не изглеждат развълнувани, не изглеждат вдъхновени. Те се разправят с другите хора. Не говоря за такъв тип лидери, говоря за това, което ще говорим на този курс. Искам да си представите следното, че вие имате това едни изключително тайни методи, които сте научили на ниво номер 8, изкуството да бъдеш лидер, с които научавате как да бъдете фантастични, вдъхновяващи лидери. И в края на краищата да си лидер не става въпрос за самия теб, става въпрос за хората, които се предполага, че ще водим и ще вдъхновяваме. Аз тук не се опитвам да ви разкажа какво вие ще получите от този курс. Опитвам се да ви кажа какво хората, които вие ще водите, ще получат от вас като прекрасен техен лидер. И това е огромното и прекрасно удовлетворение, радост, щастие, удоволствие. Това е прекрасното чувство на изпълненост, на смисленост, което ще получите от този курс. Ако вие научите тези тайни методи за това да бъдете ефективен лидер, който наистина може да помогне на другите хора. Това, което вие трябва да очаквате, е многото хора около вас, във вашия живот, във вашата среда, вие да можете да помогнете на тях и те, като резултат от тази ваша помощ, да постигнат собствените си мечти. Това не е ли красиво умение, което човек да притежава? Това, което ще научите от този курс, е именно това умение да хващате другите хора и да им помагате да постигат собствените им мечти. И няма нищо по-велико, няма по-голямо удоволствие, няма по-голямо удовлетворение в целия човешки живот от това да помогнеш на друг човек, той да постигне мечтите си. И това е лидерството. И мога да ви кажа, защото аз самия в лидерството съм, първата ми лидерска работа е от 1973. Значи преди 51 години бях мениджър на една компания. И мога да ви кажа следното. Ако наистина се научите на лидерство по начина, по който ние тук го представяме в този предстоящ курс и в този маратон, вие ще станете прекрасен лидер и ще имате това умение в инвентара си от умения и няма наистина по-голямо удоволствие, няма по-прекрасна възможност, няма по-голям успех в живота ви като личност, като човек от това да помагате на другите хора. Просто трябва да сме искрени за следното нещо. Когато помагаме на другите хора, ние винаги ще получаваме много други видове успехи, като съпътстващи
този резултат. Ще имаме много по-голяма финансова независимост, финансов успех. Това просто ще се влива в живота ви като резултат от това, че сте помагали на другите хора. И по-важното е обаче, че вие ще имате това дълбоко разбиране, чувство за радост, за щастие. Колкото повече вие самите ръководите живота си, помагайки на другите хора, с годините, когато станете лидери и започнете да водите хората към нещо красиво и важно за тях, им помагате да постигат собствените си мечти, ще осъзнаете, че това е най-голямото щастие, което вие някога ще сте постигнали в живота си. Така че се надявам да усетите това чувство. Ние тук не говорим само за това да бъдем лидери. Ние говорим за един път на лидерство, който ще ви съпътства през целия ви оставащ живот. Така ще правите другите хора щастливи. Това е най-добрият начин самите вие да сте щастливи. Ще ви научим как да го правите това. Така че ще се видим там на маратона ни от 10-15 март. На маратона ще има най-различни видеа, най-различни текстови съдържания, предизвикателства и ще ви разкажем още повече за курса, който предстои. Пълната му версия, както видяхте, от 22 март. Така че до скоро!